Здравейте на всички, които правят покриви за поколения, а не за сезона. Днес ще покажа някои бързи стъпки, начални стъпки на един правилен покрив. Като започваме с надушната кола. Ето тук. Монтираме я, вкарваме 5 см в улука, срязваме и аз огъвам тук и захващам за скобите на улука. За да стои здраво, тук отгоре има една вулканична лента, над която ковем стакер. След това залепяме пародифузната мембрана и това много колеги може би се чудят на какъв размер трябва да вземем ли керемиди, да мерим. Не. Значи това е Continental 12. За нея аз съм изчислил, че е нужно да измерим 38 см от тук, от надушната кола, от сгъвката. Слагаме ето така. Мера 38 см. В двата края. Опъваме чертилката. Слагаме кермидарката на 38. Ето, сега слагаме първата на 38 от тук. Задната част на улука. Мерим 38 до горната част на кермидарката. Тук слагаме елемента за вентилация. Монтираме. След това се качваме, като сложим първата кермидарка над улука, се качваме на билото и слагаме на 3 см от билото. 3-4 см от билото. Още една кермидарка. Измерваме това разстояние от двете кермидарки до горните им краища, разбира се. Горен. 2,89. Разделил съм го на 8 и ми се е получило 36 см и 1 мм. Нагласям си чаповете 36 и 1 и започвам да редя кермидарките. Тук наклона ни е 31 градуса на ската, затова ни позволява да разпънем на максимум керемидите. Имат застъпка 9 см, което няма да позволи вода да прехвърли, да се каче или да проникне под керемидите.